Тук да. Напред това на място ли? Та, морфа е... Всяк се и града. Оп, оп, оп! Ей, Боби. Обаче смърди на прасета... Ти отпред почнава. Те откат почнаваме, тия само гърмат отпред. Ма тук смърди много на прасета, ей. Да. Те минаха между тебе и мене. Аз изчаках само да минат назад, между нас и... Викам, ай, поне да й дам. Ага. Аз си ебал майката. Ото това вари не го бърка нищо. Ай на сука.